Това са били много трудно. Първо ще обявим победителят в категорията български видеоарт. Това не е точно видеоарт, това е анимационният филм Денят на кървящите венци. Лина, много така неудобно се чувствам, защото аз ти казах, не съм доспал. Ами имахме едно лище, което се загуби в пространството. Авторът се казва Димитър Димитров. Добре, значи, нека да, за да улесним обстановката, първо искам да помоля журито да, така, да каже първи приказки за техния опит по време на това да, по време на техния, тяхното присъствие на фестивал.